Здравейте хора, аз съм Томначев и по-скоро това е новия ни канал Мега геймплей с моя приятел Алекс. Ще качваме взаимно и сега ще е Blood Battle, ще играем змия. Представи се и ти. Змия, здравейте, да, съм Алекс. Няма много вече да качваме в обикновените ни канали. Аз ще качвам моста, Ще качваме рядко. И аз ще качвам. Няма да се отказваме. Абе, аз си качвам, бе. Аз се качвам редовно. Аз се качвам редовно, че. Горе сега за тема да затворим змия. Много се радвам, много сме надъхани, ще го имаме в двата канала, и в моя, и в този Team Gameplay. Този клип. Аз поздрих някаква змия, която прилича по-скоро на червен. Точно на мен, моята змия има глава като на куче. Мен се получи една гърчева, но като... Аз също се получи, да ти кажа. Виж моята змия. Опа, сега да направим езика. И очите. Моята змия е прилича на всичко. Така, сега малко релеф да й добавим на змията. Така. Защото честита ви пролетна ваканция. Не съм против. И хора... Великденска ме. Никога повече ще съобщи нещо много важно, сериозно. Ние сме много смотани и сме тъпи. И вие сте много тъпи. Хейтвайте ни колкото искате, но честит 1 април. Умно послание. Знам. Много. Ало Коело. Чакай сега, цъп. Моята змия прилича на лайно, ама зелено лайно. Моята змия, чакайте малко. Ще добавим точно така по средата на езика и particles. Какво particles? Не сдоба! Particles. Нямаме за particles, добре. Сложим heads, мини блок. Не можем. Добре, значи това ще ви така. Може да добавим пачката и да е нагоре. В края. Тук ще го направим. Браво. Да. Ще направим. Слаб. Моята змия, честно казвам, да се каже, прилича на лайно. Така, той заглуши нещо. Остава 20 секунди. Това е гърмяща змия. Ще го направим така. Това правим така. В 2 секунди. Добре, тук няма може да го правим, обаче нищо. Това е... Чакайте съвсем звука.
Това е ужасно. Тази змия е ужасна, да, ще го дам гуд, много гуд. Поне жива и по-зле ще има. О, твоята е яка. Айде дай ми това, което се заслужава, искаш ли? Да. Твоята е гуд, според мен. Ало? На твоето дам гуд, на това дам... Аре, окей, понеже е пикселарче малко. Ще дам... Не окей, не окей. Not good. Да, not good. Ало? Ало? Няма нищо. Чакайте ми какво пише. Ало? Ало? Това прилича буквално. Това прилича на мешка без крака. Да, му пуп. Но им прилича на това, на червей, който е кафе. Това не даже не е който беше. Да, важно на пуп нежне. Дори по темата. Но да бъртах сега. Това вече... Яко. Това е окей, аз му дам окей. След хора да ми звънят. Така, това е много good. Между зъбите, добра идея да направиш зъби. Моята змия е много по-грозна от твоята, Алекс, виж. Алекс. Да коментираш нещо по моята змия? И аз съм на 9-то място. Аз съм на 3-то. Браво, че. И това нещо ще се победи. Добре, сега да играем един такъв Team Skywars. Аре. 3-2 навлизай. Ама чакай, колко са е това? Влизай в Team Skywars. Не написано къде. Влизай ли в Team Skywars? Всяка игра, да. Добре, къде си? Аз съм вътре. Добре, Волт Марко, за кой има? Чакай, избери си отбор първо. Ти от кой отбор ще бъдеш? Аз съм от Diamond. Не, от Obsidian. Не, чакай. От Blue съм. Да, и аз. Blue ли си? Не си. Ти какво си? Obsidian. Не се бъгна. И ти каза Блю. Да, не се бъгна и не ми пусна. Какво се прави тука? Ми Skywars обаче от двама. Какво прави тази кокошка? Какво ти е лица? Я съм кукушка, се ска. Йорш, това е... А това е въка наша. Сега ще отчем едно дърво, хора. Тук там закуча нещо, май става. Сега ще направя 2 даймонд меча. Мой. Виж, че ще мале колко прост. Аз ще направя 2 даймонд меча за всеки случай. Цап, цап. Не бе, цап, цап. Направя 2 даймонд меча. Хора, човешки. Този бе убит. Аз убих тоя. И тоя. Ултра дефенс зомби с броня. Вау. Това е доста силен. Пази бе. Един е мъртъв. Това там ще умре ли? Не. Може да би, бе. Би много.
Загубихме, човек, аз убих 4 май. Човек, аз убих 4. Ще гледам. Ти мъртъв ли си? Ето, той е мъртъв. Еми, трябва да връщам фото. Еми добре хора, това ще клипа. Еми да, и аз смятам така. Нека да го спираме. Ти си снима ли? Не. Надявам да ви харесал и до скоро. Още не съм спрял. Приго. Исках да кажа, че надявам се ви харесва идеята за такъв общ канал. И се надявам да одобрявате това, което правим. И да, абонирайте се, харесвайте и чао!